приемане на дневния ред от общото събрание. Понеже по дневния ред винаги е имало бурни дебати в предишни общи събрания и в управителния съвет също имаше дебати по тази точка, може ли да се променя, какво може да се променя и така нататък, след като е обявен на делегатите. Ще дам думата отново на юрист Милчев да внесе яснота за дневния ред, какво общото събрание трябва да гласува днес по дневния ред. Заповядай, юрист Милчев. Заповядай. По отношение на дневния ред, искам пак да, така, да обърна внимание. За неуредени въпроси във вашия устав и в закона за камерата, камерите на архитекти и инженерите в инвестиционното проектиране, субсидиарно се предлага цялото общо законодателство в страната. И по-конкретно за вашата организация, това е закона за юридическите лица с нестопанска цел. Общите събрания, редовни или извънредни, няма значение, се свикват по реда определен в закона за камерата и в устава, но също така се прилага и редът предвиден в закона за юридическите лица с нестопанска цел. Поканата, чрез която се свиква общо събрание, определя и дневен ред. Има изричен текст в закона за юридически лица с нестопанска цел, член 29 алинея 3 от този закон, който изрично казва, че по въпроси, които не са предвидени в дневния ред, определен с поканата, не могат да бъдат взимани решения. Така че дневния ред и по-скоро гласуването на дневния ред би могло да засяга отпада на някои въпроси, но не е включване на нови въпроси към него. Така, благодаря. Сега, във вашите материали всички имате дневния ред. Аз ще ви го изчета, както е публикуван. Първа точка, всъщност, тържествено отбелязване на 80-годишния юбилей на Камера на архитектите. Втора, приемане на план-програма за дейността и бюджет на КАП за 2018 година. Проект за решение на общо събрание на КАП гласи: КАП приема план-програма за дейността и бюджет 2018. Трета точка. Дайте да се вижда това на екрана. Секунда, да. Трета точка. Приемане на изменения и допълнения в устава на КАП. Това, за което стана дума и в встъпителните думи. Четвърта точка. Приемане на концепция за законодателството в областта на устройственото планиране и инвестиционното проектиране. Това е изключително важната точка по същество на работата ни като професионалисти. Пета точка. Приемане на обща концепция за прецизиране на условията, при които се получава званието архитект и се практикува професията. Това също е изключително важно и касае и дейността на нашата организация, и ежедневната ни работа. И шеста точка е приемане на решение на общото събрание. Изпратени са ви материали, имате и принтирани материали за предложението от предишното общо събрание, които обаче не стигнаха до гласуване, точно поради този падащ кворум, който току-що обсъждахме. И се оказва, че всъщност е не много законосъобразен, но това беше причината да не се стигне до гласуване. И седма точка – разни. Откривам за изказване по дневния ред. Моля, заповядайте. Архитект Аврамов, знам, че има изказване. Други желаещи има ли да заявят изказване? Не виждам за сега. Да, има. Благодаря, архитект Игнатов, за дадената възможност. Вие като член на регионална колегия София-град, присъстваш на нашето общо събрание. Знаете, че нашето общо събрание взе решение да се предложи от дневния ред на извънредното 16-то общо събрание настоящо да отпаднат точка 2, 3, 4 и 5 по следните съображение.
тъй като противоречат с устава на камерата и вътрешната нормативна уредба, както и липса на предварително предоставени материали към датата на провеждането на общите събрания на регионалните колегии. Аргументацията, точка 2, приемане на план-програма за дейността и бюджет на КАП за 2018 година, противоречи и на правилника за дейността на комисията по бюджет и финанси, а именно член 4 от този правилник, който не е отменен, може би не се харесва на много от членовете на оперативното ръководство, но той е действащ. Проектът за бюджет за всяка следваща година се предлага от Комисията по бюджет и финанси за приемане от Управителния съвет на КАП един месец преди годишното събрание на КАП, след приключване на финансовата година. Член 5 от същия правилник казва: Управителният съвет на КАП утвърждава предложение от Комисия по бюджет и финанси на своето заседание с мнозинство 2/3 от имащите право на глас. И внася бюджета за обсъждане и приемане от общо събрание съгласно член 34 от точка 3 от устава на КАП. Още по-меродавен е член 54 от действащия устав на камерата, който гласи: бюджетът на камерата, както и отчетите за приходи и разходи, се утвърждават на редовното годишно общо събрание на камерата. Ние не сме редовното годишно общо събрание на камерата, а сме извънредно и тържествено. Нямаме отчети за приходите и разходите, следователно автоматично тази точка не е съобразно устава и следва да отпадне. Така, благодаря. Предложението, предложението е тази точка да отпадне. По отношение на точка 3, приемане изменение допълнение устава на КАП. Аргумента, че устава е представен на предходното общо събрание в Хисаря, не отговаря на истината, тъй като някои предложения са нови и доста съществени. Те не са обсъждани в регионалните колеги и по тая причина също следва да отпадне. По отношение на точка 4, приемане на законодателство, концепция на законодателство. Това е един много дълъг процес. За КАИП казва в един от първите си членове, че Камарата на архитектите дава становища по законодателството. Ние се явяваме като инициатор, амбициозен за промяна на закона, без да, и то не само един закон, цял пакет от закони, без да имаме законодателна инициатива. Което е по-съществено. Тези промени не са обсъждани с Камарата на инженерите в инвестиционното проектиране, които са 5 пъти повече от нас, и трябва да имаме тяхното становище предварително, за да приемаме концепции, които касаят и тях. Това са аргументите за отпадане на точка 4. По отношение на точка 5, приемане обща концепция за прецизиране на условията, при които се получава званието архитект и се практикува професията. Тук има доста преподаватели в висши учебни заведения. Този
Званието архитект е ясно как се получава и не би следвало да създаваме в момента противоречие. Ако отпаднат тези точки, настоящото събрание ще стане действително тържествено и ще можем така да отбележим с достоинство тази годишнина. Благодаря за вниманието. Моля. Благодаря. Сега. Да, има бурни аплодисменти. Благодаря. Моля, само дебата по точките може да го подложите отделно на гласуване. Добре, благодаря. Така, имаше желание за изказване след вас. Моля, представете се за протокола. След това архитект Бакалова искаше думата. Архитект Стрясков, представител на делегат от Регионална камера София. Колеги, председател на Регионална камера София изложи обстоятелствено мотивите за решението на... Моля? Регионалната колегия, да, на камера на архитектите. Регионалната колегия, Софийска регионална. Така. Моля, не се, мотивите не бяха обстоятелствено изложени от архитекта Аврамов. Искам да допълна само две неща и да направим процедурно предложение. Процедурното ми предложение е вносителите на точка 2 и на точка 3, съгласувайки действията си с юристите, да осъзнаят, че всъщност искат нещо противозаконно и противоуставно и да им се даде възможност да оттеглят самите две точки, да не ги гласува. Останалото би довело до един спор с неясен край, може би и като съдебна процедура. Второ, да подчертая, че освен отчета, който трябва да е много по-подробен, с данни, особено по гражданските договори, визирам само едно сравнение. Работа по нормативна база, изразена в представителство, в становища, в мнение на всички нива, национални и ведомствени, се извърши от Съюза на архитектите. Мога да ви цитирам отговорно след справка с счетоводство. Съюза на архитектите, разход нула. Аз очаквах поне 5-6 хиляди лева разход. Нула. Тук се предлагат 135 хиляди лева. Моля това предложение да бъде детайлно, обстойно, разяснено за какво са тия пари, какви са разходите, да, какви разходи за външни сътрудници, не ме прекъсвайте. И второ, пропуснато е, че освен отчет, за да приемем бюджет, трябва да има и доклад на контролната комисия, нека контролната комисия си свърши работата и да слушаме този доклад. Но основното беше процедурното ми предложение. Нека колегите да оттеглят тия две точки, за да Благодаря, не правим сега. Да. Сега, това изказване общо взето се препокрива с предното. Ще ви помоля, когато има еднакви изказвания, няма смисъл да се преповтаря едно и също нещо. По време на гласуване всеки ще се изрази вота. За следващи изказвания, моля. Може ли аз да дам думата? Да, архитект Бакалова искаше думата. Повядай. Колеги, ще се опитам точка по точка, така както архитект Аврамов представи неговите мотиви, да представи нашите. Добре, на Общо събрание на София град, извинете. Първо, само че ще оставя бюджета накрая, защото наистина е по-сложен казус там. Първо, по отношение на устава. Да припомня на Общото събрание, че изменението на устава 2007 година е направено на извънредно събрание. Отворих архивите, те са две кутии, едната за извънредното, едната за Общото събрание на 2007, и изчетахме всички предложения, регистри, гласувания. Запознахме с първичните документи на извънредното общо събрание и трябва да ви кажа, че то като предложение за устава по време на внасене, имало е предложение, което се внасяли направо в зала. Тоест, няма причина това общо събрание да не разгледа изменение на устава. Не е в противоречие нито с ЗКИП, нито с самия устав. Още повече, че две извънредни събрания на камерата са се занимавали основно с устава. По отношение на точка 3 за концепцията за ново законодателство в областта на устройственото планиране и строителството. Бих искала да обърна внимание, че освен по ЗКИП, че камерата трябва да дава становище, представителите на камерата участват в работни групи към Министерство на регионалното развитие, към Министерство на културата и въобще във всички работни групи, свързани с стратегически и законодателни инициативи на правителството.
В момента има такава инициатива на правителството и следващата седмица ще има първото заседание на работна група. Между другото, Камера на инженерите ще получат също копия от заповедта в началото на следващата седмица. Работна група, която е за изготвяне на нова концепция в областта на законодателството, на устройственото планиране и строителството. В тази работна група има представители само на трите камери, инженери, архитекти и строители, представители на МРРБ и представители на ДНСК. Тя е в много скромен състав. В тази работна група са определени по двама членове, по право, по нашия правилник, обикновено са председател, заместник-председател. Нима искате ние с архитект Игнатов да отидем там и да представляваме интересите на всички вас, без да сме взели вашата санкция, какви искате да бъдат политиките на камерата в тази област. Затова се направиха две временни работни групи с санкция на управителен съвет. В кратките срокове до общото събрание, след като получихме тази информация, заседавахме и сме подготвили материал, който на практика иска санкция на общото събрание, общото събрание да гласува политика. Това ли не искаме ние или не? По отношение на забележката за съгласуване с Камера на инженерите, те ще бъдат участници в тази работна група и ще могат да изложат техните становища и техните мнения. Но все пак искам да обърна внимание, че ние сме Камера на архитектите и в тази концепция сме се спрели и концентрирали единствено и само върху това, което архитектите искаме да правят върху ролята на архитекта в строителния процес, в инвестиционния процес. Пак казвам, работната група е създадена, започва работа следващата седмица. Какво прави камерата? Изпраща двама представители на управителен съвет, без да им е дала своята санкция, какви да бъдат политиките. Това предлага архитект Аврамов. Ние еднолично да взимаме решение и да поемем цялата отговорност. Ние предлагаме общо събрание да гласува политика. По отношение на названието архитект. Да, имаме много преподаватели и с огромно съжаление трябва да кажа, че архитектите, които в момента напускат университетите и стават членове на камерата не само с ограничена, а с пълна правоспособност, поради това, че има различни технически начини да я получат с фалшив стаж, не с реален, да стана така, че девалвира професията, девалвира качеството на нашите услуги. При условие, че в концепцията за устройствено планиране и строителство ние искаме огромна свобода, регистрационен, уведомителен режим за голяма част от категориите на малките обекти, т.е. тези, които са ниско рискове, това означава, че ние ще пуснем на пазара колеги, които не са подготвени и които на практика ще унищожат свободата, която ни е дадена, защото труда им няма да отговаря на съответните норми. Искаме да се преразгледа как се дава званието архитект. Да, законът в момента го дава директно от университетите. Трябва ли да бъде така? Може би камерата има други идеи в тази посока. Ако има такива, ще ги реализира в следващи инициативи. Но трябва ни вашето мнение. Как искаме да бъде? Как трябва да се защитава авторитета на позицията архитект? Тя се защитава с качество. По отношение на... Връщам се на последно на план програмите. Тъй като колегата постави въпроса за размера на средствата, предложението е всъщност да се запознаете с план-програмите за дейността, защото общото събрание гласува план-програмите и никъде не е казано, че извънредно общо събрание не може да гласува план-програма. А по отношение на бюджета, бих искала да обърна внимание, че тук вече ще дам думата на юристите, за да подкрепят нашата теза, че може да бъде гласуван бюджет, но бих искал да обърна внимание на следното. Камерата е бюджетна организация. Всяка бюджетна организация в тази държава и не само, в цивилизования свят, приема бюджетите си преди да започне да харчи парите. Общини, правителство, до края на януари се приемат бюджети. Те са прогнозни, после се правят актуализации. Не може в средата на годината, когато са похарчени част от средствата, те първо да се взимат решения по бюджета и по план програмите за същата година. Идеята на това общо събрание беше да прекратим с тази порочна практика и да влезем в норма. Отчетите не са необходими. Това го показват и бюджетите на общинските администрации и на държавата. Отчетите се гледат, когато вече са готови. Примерно, по средата на годината на актуализация или в края на следващата година. По отношение на бюджета ще дам думата на юристите. А между другото ще дам думата на юрист,
който е бивш служител на Министерство на финансите и се е занимавал с публично-частни финанси и с бюджет повече от 10 години. Благодаря. Силвия Русанова. Така, колеги, секунда само да виждам желанията за изказване. Така, времето напредва. Една от моите задачи е да го държим в план, за да постигнем максимално много резултати. Давам думата на архитект Аврамов за реплика една минута. След това има желание за изказване от архитект Македонски, архитект Петков и Сардаров. Да, добре. На два пъти архитект Бакалова спомена, че това са мои предложения. Архитект Бакалова, това са решения на общото събрание на София град, а не мои лични. Аз съм длъжен да ги предложа. По отношение на аргументите законовите, те са написани и са действащи, така че няма как който и да е юрист да ви измисли нещо, което да ви върши работа. Сега да молите се такива работи. По отношение на план програмите, това, което може да се приеме в момента, може да се потвърдат неприетите план програми за 2017 година, сегашната година, за да може така да се подготвите, да отчетете по тези програми какво е свършено, и тогава ще приемем план програми за 2018 година. Така, добре. Сега имаме едно предложение към момента по дневния ред от архитекта Аврамов. Моля за други предложения. Има ли други предложения? Кой архитект Македонски? Аз предложение нямам, просто искам непрекъснато да се отчита времето на изказване, включително и на архитект Бакалова. Включително и. Приемам забележката, но понеже предложението на архитекта Аврамов беше по 4 точки, затова му дадах и на него малко повече време и за отговор на архитект Бакалов също. Но иначе ще следим за 3 минути. Да. Ивайло Петков, аз искам да кажа, че само направя една корекция в изказването на архитект Бакалова. Тази камера трябва да сложи, да работи не за политики, защото ние трябва да сложим приоритет на камерата. И ако приоритета на камерата е законодателство, нека да не чепкаме пак темата бюджет, да ходим да носим от 9 кладеница вода, как и защо и тако, да се концентрираме върху работа на комисии, законодателство и да сложим приоритета на камерата, да си оправиме архитектурната професия в обществото. Да. Благодаря за изказването, но в момента нека да ги водим по начина на представяне на предложенията, за да може да вървим наистина напред. От нас зависи колко време ще загубим за дневния ред, за да имаме време за законодателството и бюджета. Може ли? Но по принцип едното не е за сметка на другото. Можем да свършим всичко. Така. Кой искаше да се изкаже? Да. Архитект Сашко. Реплика. 2007 година извареното... Реплика на кого? На архитект Бакалова. Да. Тъй като каза, че се е ровила в документацията, явно не е прочела, че 2007 година извареното общо събрание във Варна, не си спомням точно кой кота беше, май Ривиерата, се наложи да бъде проведено, тъй като изменението в закона за камерата на архитекти и инженерите имаше специален срок, в който трябваше да приведем в ред уставите си съгласно новите изменения в закона. Значи, последният срок беше 31 януари, въпросната година 2007, нашето заседание беше 29-30, мисля, че не си спомням. Беше доста отдавна, съжалявам, но го помня това, защото накрая се оказа, че не ни остана времето и взехме решение на въпросното извънредно общо събрание. Втората част от устава, тъй като бяхме успяли да гледаме доста голяма част от предложенията и ги бяхме приели, ги продължихме на редовното общо събрание, което, ако не се лъжа, беше в само Боровец, юни месец. И продължихме и там бяха доприети последните от въпросното изменение на устава. Да. Освен това искам да кажа, че няма никакъв проблем, когато при едно извънредно общо събрание
управителният съвет, който е назначил дневния ред и го обявил съответно както трябва, да гледа такава точка за... няма значение, че е извънредно при устава. Стига да е обявено както трябва и съответно материалите да са гледани. Ако устава е това, което видях в това, което днеска получих, то е само една страница, мисля, че не е чак толкова фатално, това сме го говорили много пъти, бихме могли да се произнесем лично мнение, извинявайте. Да, благодаря. Има доста голямо единодушие, поне така е заявено по точката с устава и наистина се надявам да така. Сега, колеги, благодаря за тази историческа справка, но нека да се върнем какво правим в момента. Правим предложение по дневния ред. Какво е архитект Сардарев? Какво архитект е Сардарев за протокола. Сега архитект Бакалов каза, че са гледали, но въпросът ми е малко риторичен. Къде сте видяли предложение да отпадне мандатност на управляващи органи и членове на управителен съвет? Има ли такъв текст в предложения от вас устав и защо в последния момент днес сутринта някакъв ново предложение има да отговорите? Втория ми въпрос или така да се каже разсъждение, пак ще бъде в рамките на... имам достатъчно време. Вие обявихте на заседанието в Севлиево, че работната група е създадена август месец, поехте ангажимент да информирате, нека да завърша, да информирате всички регионални колеги и членовете на камерата с вашите предложения по отношение на изменението в законите. Това нещо не го изпълнихте и сега искате от нас, от залата, едно да за нещо, което ние не знаем какво ще кажете. Ние искахме да ни кажете някаква концепция, да я прецизираме и съответно на базата на един логичен и аргументирано обсъждане да получите подкрепа. Точно това искаме. Вие искате, но вие не сте ни дали информация. Ние не сме я обсъдили. Благодаря. Точно това искаме да обсъдим. Така, всъщност нямаше предложение по дневния ред. Какво е предложението по дневния ред? Последно, вие казахте, че до 15 декември ще дадете тази информация. Моля, отговорете, къде е тази информация, защо я няма? Извинявам се, но какво е предложението по дневния ред? По дневния ред какво е предложението? Предложението подкрепяме това, което архитект Аврамов прочете като решение на регионалната колегия София-град, защото е аргументирано с закона. Освен това, той прочете... Разбрах. Благодаря. Така, други изказвания? Да, нека да... Архитект Румен Григоров за протокола, за да си изясня позицията на гласуване, имам един въпрос към ръководството. На мен ми по принцип ми допада идеята бюджета да го гласуваме, да кажем, по това време. Обаче, какъв ще е графика и кога ще е официалното, реално до година общо събрание? По това време или всяка година ще ги правим? Как ще бъде този момент? Това е много съществено, за да се вземат колегите позиция. По принцип, това, което сме разисквали в управителен съвет и мое лично мнение и вярване е, че сега е правилният момент за общите събрания по принцип. И просто следваме логиката на другите бюджетни организации, държава и общини, за да бъдем в крак с всичко и да може да започнем от първия ден с прият бюджет. Така, моля за предложение по дневния ред. Предложение по дневния ред има ли други? Така, сега. Значи трябва секунда само. Юрист Силвия Русанова ще ни помогне в подневния ред с техническа информация. Заповядай, юрист Русанова. И след това ще преминем към гласуване на направеното предложение. Здравейте! Изключително много се радвам да присъствам на вашето общо събрание. Искам да ви поздравя по случай юбилея, като ви пожелая професионален
късмет, здраве в личен план. Тук действително съм свидетел на много дебати, които се водят по повод на бюджета на Камарата на архитектите в България и приемането на бюджета за съответната календарна година. Изслушах мнения и становища, като с оглед на тези мнения и след детайлно запознаване с нормативната уредба, регламентираща приемането на бюджета на Камара на архитектите, както и на отчетите за изпълнение на дейността, мога да ви кажа следното. В подкрепа на твърдението на архитект Бакалова, че сме се запознали с стенограмите от заседанията на общите събрания, проведени през 2007 година в края на месец януари и в началото на месец юни 2007 година, в които всъщност идеята тогава, когато са правени промените в устава, е била да бъдат съобразени с промените в закона, приети 2006 година. Лично аз не се натъкнах на нито един мотив, от който да е видно какво налага приемането на разпоредбите в устава на Камара на архитектите, единствено и само редовно, и то редовното, така както е записано в член 54 от устава на Камарата, редовното общо събрание да приема бюджета за календарната година. Аз считам, че тази разпоредба на устава, първо, че за нея липсват мотиви, но освен това считам, че тя противоречи и на закона за Камарата на архитектите и инженерите в инвестиционното проектиране, като няма да се спирам на текстовете от закона, които уреждат правомощията на общото събрание. Искам обаче само да изтъкна, че няма разлика, закона не прави такава разлика, между правомощия на извънредно и на редовно общо събрание, като при липсата на изрично разписано правомощие, какво при липсата, нали, на такава правна норма, какво може да приема редовното общо събрание, считаме, че е недопустимо да се решава и да се приема, че това е единствено, бюджет може единствено да бъде формулиран от редовно общо събрание. Като в тази връзка, както каза и архитект Бакалова, важното е да бъде формиран бюджет за следващата календарна година и е недопустимо, бюджета за текущата календарна година да се гледа в средата на тази година. Благодаря за тези разяснения. Така, архитект Чепилев иска да каже нещо. Заповядай, предложение по дневния ред. Какво е то? Сега, искам да започна първо с събранието общото, което беше в Хисаря. Тогава считах, че по-лоша организация на събрание не може да бъде направена. От начина, по който се организира това събрание, се убеждавам, че може. Ако помните... Какво не е наред? Какво стана? Сега започвам да ви обяснявам кое не е наред. По дневния ред обаче ще помоля, точно, защото така. Ако ще има излияние по принцип, не е сега не. Момента. В решенията има точка. Контролният съвет в доклада, който беше в Хисаря, ви даде едни забележки и указания с описание на нарушенията, които се правят. Тези нарушения се повтарят и сега и най-общо по отношение на бюджета са следните. Преди започването изобщо на разглеждането на бюджета, той трябва да мине през комисията. След това трябва да се разгледа от управителния съвет, съгласно правилника за работа на управителния съвет, и 30 дни преди това събрание да бъде разпратен и даден на всички делегати на това събрание.
Това нещо отново не се случва, нещата не се подхвърлят в последния момент и на практика няма възможност за запознаване и обсъждане от самите делегати на проблемите, които са свързани с този бюджет. По отношение на предложението за мандатност, припомням, че е редно да се запознаете с, мисля, че беше член 21 алинея 2 от ЗКПИ, където е казано, че имаме мандатност. Така че тая промяна, която се предлага в устава, може да бъде частична. Секунда, дневния ред гледаме в момента, не е устав. По дневния ред, какво е предложението? Питам отново. Според мен не може да разглеждаме бюджета в този вид, докато не бъде обсъден. Тоест, да, преповтаря се да не се гледа бюджет. Така, други решения, има ли други предложения за подневния ред? Половин минутка. Архитект Баровски, да, извинявам се, да. Значи, архитект Севкова първо. Половин минутка, съвсем кратко. Казахте, че е недопустимо да се гледа бюджет в началото на годината, но не е невъзможно, защото при нормално проведено събрание в началото на април, първите три месеца, има го изложено и в съответните закони, се взема решение от управителен съвет за разход на средства месечно 1/12 от годината. Така е било и досега, и това е допустимо и законово. Това винаги е правено до сега, не е новина, но не е най-добрата практика, разбира се. Може ли? Сега, колеги, архитект Баровски иска думата, аз така или иначе използвам да му задам един въпрос, който аз знам отговора все пак, но имало ли общо събрание някога през тези години, когато материалите да са били изпратени един месец по-рано? Имало ли такъв случай като прецедент? Кога е било това? Така, колеги, ще започна отзад напред. Не искам да се заяждам с нищо. Значи, случаите, в които всички материали са били предоставени месец предварително, са броят на пръстите на едната ръка. Може би на по-малко от тях, говоря за всички. Така че тук в залата има достатъчно делегати, които са били и знаят как, пътувайки към общо събрание, пристигаме вечерта и ни се връщва едно дебело тесте 600 страница да четем. Без нищо предварително. Така че предлагам да не се спекулира с това. Аз имах изказване конкретно по дневния ред. Мисля, че всички колеги, които се изказаха допреди малко, влязоха в дебат по същество на точките. Да. Тук в момента обсъждаме дали да има дадена точка или да я няма. По отношение на бюджета, ваше право на общо събрание е да кажете дали ще приемете сега бюджет или не, но беше изтъкнато, че тази точка съдържа и план-програми. Никъде няма ограничение да не се гледа план-програми. Тоест, мотива да си остане точката е такъв, да, може да се гледат и план-програмите, пък вие ще решите дали ще приемете това, което управителният съвет предлага като бюджет рамка или не. Въпросът е дали да има тази точка. Пак един кратък коментар. Да, и аз също съм член на Общо събрание регионална колегия София град, но въпреки това, в смисъл смятам, че това решение тогава беше взето емоционално и прибързано. Защо? Така, момент. Така, не, колеги. Е, да, лично мнение. Дайте да не влезе. Казвам си лично мнение. Първо, общото събрание беше проведено преди обявения срок, когато ще бъдат предоставени материалите. Така че обвинение, нали, че всъщност нямало, да, защото срока не беше изтекал. И второ, пак, всички ние сме тук, колеги, всички ние сме тук на общо събрание да решим дали ще вземем, дали ще дискутираме и ще вземем решение по важни за колегията въпроси. Благодаря. Или ще си останем с празнуването и ще си кажем довиждане. Това е. Така е. Наистина, гледаме дневния ред. Нека да се фокусираме. Сега архитект Банов ще му дам думата. Предложение по дневния ред. Беше направено предложение да отпаднат 4 точки от него. Друго предложение за сега няма. Има ли друго предложение, архитект Банов? Ами, моето предложение е по втора точка от дневния ред, за да не се появяват нови точки. Ако запазим този дневен ред, искам по втора точка да бъде добавено и приемане на отчети до момента какво е направено. Разбрах. Значи преди да приемаме план, програми и бюджет, би следвало да има и някакъв отчет, колкото и минимален. Да, благодаря. Така,
Това ще го подложим на гласуване, след като подложим първото предложение, да видим, ако останат точките, ще добавим към тях отчети. Така, заповядай. Не, от тази страна да представя се за протокола. Архитект Здравец Хайтов, София град. Честит празник, колеги. Честито. По отношение на организацията, исках да вметна, че си мисля, че по-добрият вариант е да спиме на различни места, но да сме в една зала. Защото другия вариант е да сме в различни зали, а да спиме на едно място. Да, правилно, благодаря. Да. Що се отнася до така предложения дневен ред, аз мисля, че разбира се, тук го няма изписан на екрана, но това е план програми по различните точки и аз не виждам нищо лошо да се използва нашия капацитет тук, тъй като тук са събрани, мога да кажа така, каймака на архитектурната гилдия, да се използва нашия капацитет, за да дебатираме. Абсолютно. А това дали ще бъдат одобрени нещата, това ще го кажем евентуално при гласуването. И затова аз мисля, че точките, които архитект Аврамов каза да отпаднат, мисля, че те могат да се дебатират. Друг е въпроса, че пак казвам, одобрението на точките зависи от нас и от това какво ще ни предложи, имам предвид като документация, онази, която липсва наистина и която и архитект Стрясков и архитект Аврамов казаха, без която наистина ние не можем да си направим, така да се каже, нашия информиран избор. Благодаря. Ние можем да видим, можем да видим положителните или отрицателните страни, тези цветни графики, които са ни дадени, но за да направим информиран избор, ние трябва да имаме и тази документация. Така, благодаря много. Колеги, благодаря за това изказване. Понеже времето напредва, въртим на едно и също нещо. Архитект Аврамов, нямаш право за още една реплика по същата тема. Процедура ли? Какво? Искам да предложа да прекратим дебатите по дневния ред и последователно да подложите на гласуване съответно точки 2, 3, 4 и 5 последователно, а не анблок. Това ще даде възможност да се изразят съответно аргументите, благодаря, които казах. Правя една реплика. На няколко пъти се каза, че камерата е бюджетна организация. Това абсолютно не е верно. Камерата формира бюджет от собствени средства. Няма нищо общо с бюджетните организации, държавни, общински и така нататък. А по отношение на изказването на юрист Русенова, просто съм смаян от това как може да се тълкуват действащи нормативни документи на камерата. Сега, благодаря. Моля без такива забележки. Всеки да гледа това, от което разбира. Сега, подгответе слайд, имаше процедурно предложение, край на дебатите. Да подложим за гласуване, край на дебатите първо. Моля, архитект Милков иска дума. Секунда, колеги, архитект Милков иска думата, архитект Бакалова, но за какво става дума? Дайте да прекратим дебатите, моля ви се. Архитект Милков на микрофона, моля се за стенограмата. Архитект Милков. Колеги, 16-то общо събрание, 16-то общо събрание, колегите от... И дали е извънредно или редовно, няма никакво значение. По един и същи сценарий се развива всичко. В случая само липсва искане за оставка на председател и управителен съвет. Това е истината. Колеги, искам само да ви кажа едно нещо. 16 общи събрания не съм ги пропуснал. Дошло е време разделно. Или ще имаме една камера, която ще се грижи за интересите на цялата колегия, или ще се разделим и тия колеги, които им харесват, да се създадат алтернативна камера. Така, сега, второ, искам да кажа нещо по бюджета, по дневния ред.
Да, архитект Милков... Никой не обиждам. Секунда. Обиждате и вие по вашите форуми. Не, не, чакайте, тук ли е архитект Светослав Никодимов? Така, искам да кажа само едно нещо. За първи път в дневния ред вие получавате... По дневния ред получавате точка, в която ще дебатираме програмите за работа на камерата, която е в различни аспекти, касаещи професията. За първи път управителният съвет излиза с една доста интелигентно направена концепция за продължаващото обучение на архитектурната колегия. Това са неща, които пряко касаят нашата професия и качеството на нашия труд. Всичко това нещо, за да го свършим, е обвързано и с приемане, макар и на прогноза, но на някакъв бюджет, за да може да се разполага със средства и да се работи през годината. Затова категорично и твърдо ви моля, гласувайте за дневния ред анблок. Отпадането на една или друга точка, една или друга точка обезсмисля цялото общо събрание. Обезсмисля нашето присъствие. Благодаря на архитект Милков. Реплика. Добре, ако ми е изключен микрофона, ще говоря без микрофона. Архитект Милков, това, което току-що казахте, е невярно. Моля всеки да си погледне материалите, които ни дадаха. В дневния ред няма записан дебат. Точки. 2, 3, 4, 5, 6. Приемане на изменение на едиквоси. Приемане на концепция. Приемане на обща концепция. Така, тоест, това беше моята процедурна забележка. Да, благодаря. Така, колеги, край на дебатите. Пускам да гласуваме. Предложението за край на дебатите. Не мога повече да дам думата. Нещо живото спасяващо ли? Абсолютно да. Кажи, ако е смисъл... Пред думата бюджет да добавяме просто проекта бюджет и да приключим този панир. Добре. Така, това ще го гласуваме отделно, ако останат тези точки. Така, предложение за прекратяване на дебати по дневния ред. Моля, направете слайд прекратяване на дебатите. Да, обявявам гласуването. Колеги, моля, гласувайте. Напред във времето. Обяда е сервиран долу в 1 часа и се преценявам, че архитект Чепилев ще има претенции, че е истинал. Така. Прекратявам гласуването. Единодушно почти се приема края на дебатите. За стенограмата 275 за, 7 против, 5 въздържали се.